Здравейте! Ние сме от екип BGBEX. От около една година се опитвахме да намерим подходящ заместител на нейлоновите турбички, защото никой от нас не искаше да бъде част от тяхното прекомерно използване, което е основната причина за това голямо замърсяване на природата в България. На всичко отгоре, цената на нейлоновите турбички предстои да бъде драстично повишена заради новата такса, която се въвежда. Освен това, нямахме желанието да бъдем ходеща реклама с така популярните брандирани турбички. Точно за това създадохме турбичките BGBEX. Преди ние използвахме тези, но сега вече използваме турбички BGBEX. Те са като стилен моден аксесуар, който не просто те допълва, но и откроява. Те се сгъват бързо и удобно, леки и компактни са и не се мачкат. Това ти позволява да ги използваш навсякъде, когато ти потрябват. Ние искаме да променим средата, в която живеем, чрез нашия личен пример. Точно за това, нека всеки един от нас бъде част от промяната, която искаме да видим в България.